И така, здравейте потребители на Вибокси на YouTube, аз съм Дивака 123, и днес май ще има много псовни, защото това е третия път, в който се опитвам да снимам. Първия път, в който се опитах да снимам, крашна на Данчо. Там нещо му стана крашна. Сега втория път, на мен пък ми падна батерията на лаптопът. И явно третия път че е на късмет. Да, защото викат третия път. Винаги започвахме от нашите си къщи и идваме тук, сега вече ни писна, идваме си стоим тук. Какво стана пак, е? Нищо е тука, брат ми остави вратата отворена. И днеска е Йорданов ден и Йорданчо честит имен ден за трети или четвърти път, не знам. Четвърти ти преди да снимаме го с честити. Да, и другите два пъти пак. И утре е Иванов ден и честито на всички Йордановци, Ивановци, които и да са, да пишат коментари, да им честита в някой епизод такова рождените именните дни. И какво щяхме да правим? Да, тук сега Данчо не е подготвил и на изненада. След това, след накрая на епизода. Да, обаче не знам. Не е много приятна, не знам колко си е. Обаче не знам каква ще бъде. И искам само да ви кажа, че сега в този епизод аз не знам какво ще правя. Трябва ми храна. Защото съм... Падна ми са стъкленици с вода, като увия рибата. Честно ли? Да. На мен ми се падна каишка и дъбови стълби. Ти по-готен ли си от мен? Ай тук някъде да си направим къща, е. Тука? Да мое като идваме да принощуваме и тука. Ние много не нищуваме, аз читам за времето. Да, той читва, обаче аз му викам да ни читва. Ай пак в някоя мина, е. Не знам, отивай ти, аз тук уварила. Ти къде си, бе? Виждаш ли мен къде съм? Аз съм на много далеч, ни те виждам. И така аз пътувам към вкъщи. И по пътя, ако има храна, трябва да събирам. Ето, веднага отслабнах. Моркови трябва да ям. И така. Фанах покъл. Браво. Покъл фанах. Значи, дами и господа, виждате, хваща ми всичко друго, освен храна. Ебата и късмета. Водна лилия. Добре, това коя те е? Не знам, трета. Тук сега има малко кравички извън фермата. Ще посета и нета е Милка. Милке! Жива ли си? Не. Да, и сестрата на Данчо се обажда. Казах, това аз го казах. Не. Ти ли е? Да, Чакат сестра ти. Значи много епично обаждане от Данчо. Нали? Да. Помислих, че е сестра му, защото тя до теб ли е? Не е до мен. Значи само махнала. Ти сега какво правиш? Тука виждам и на крава и на прасе, което ще го отнесат. Това виждах. Айде, кравата го отнеси и прасето го отнеси. Значи, аз съм много боен, както казах в миналите епизоди. Вече... Винаги, когато умирам, отивам да си вземам, нали, лайната там, работите. И всеки път забравям да си взема въглища. Взимам си всичките бокуци, но не и въглища. Тук сега намирам някаква пещера. Ако сте гледали в по-предните епизоди как намерих диаманти, абонирайте се и дайте лайк. Лайкчета на всички клипови, моля ви се. Дайте нещо, е. Данчо, дай да им се молим. Моля! Веднага да се абонирате. Дай да ги заплашваме тогава. Който ни хареса, ще го намерим къде живее. Ще му пеем на Фики горе-долу.
Ти горе-долу. Ще го добавим в нашия сървър. Това бива мъчение. Чакай да читна. Да. Добавяне в нашия сървър е мъчение. Майко. Ние тук само са бием. Да си жив и здрав, който и да си. Ох, така, пържолки. Да ми се осладат и да поставя още 2 чиста. Фики, наистина ли си ти маминото? Нема. Аз съм Йордан Макъв, Фики. Но си забавено е. Данчо каза нещо умно във видео. Май ми се бъгнаха пържолите. Ти горе-долу. Добре. Имам някакъв музикален диск. Какво прави сега, бе? Тук обирам бакуци. Аз още съм на пристанището лова риба. Значи ти още си там. Господин. Давай. Сега фащам още 2 рибки и ги опичам в печката. Той е рибара, дами и господа. Той е направо кърти рибата да се кай. Няма да го правим много дълъг епизод. Да, 2 часа. Не, наистина. 10 минути. Нали аз това казах 2 часа. За моя имен ден 8-10 минути. И за Иванов ден утре. Давай направо всичките пак жоли, така. Давай пак жолите. И така, наял съм, сега аз викам да идем да се бием с модови за именният ти ден. Не. Ела, тогава на спаунера за XP. Да. За именният ти ден. Чакай да взема вихър, чу. Вихър, педераса. Така, той така си го кръстил, вихър педераса. Не знам. Всъщност Петю ми го уби. И аз сега си намерих някакъв нов. Честно ли ти го убил, е? Да, бе. За какво? Не знам. И аз това питам. И той ко вика? Нищо. Вика, читни и си спомни нов. Master Sig Time си го намерих. Ба. С name-tag там. Сега тъмън, имам name-tag. Кой е това name-tag, бе? Какво беше това, че съм го забравил? Къде да си преименуваш коня? Не знам как се казва точно. Скелет. Каишка ли, бе? Да. Name-tag. Да знам как. Ули! Човек, нали знаеш там, дето са факлите нагоре? Да. Минавам и дойна факла един крипък. Добре, че ни гръмна. Колко паяка? Честно ли? Толкова. Опа! Задават са! Колко ще паднат? Арио, идвай тук на спаунат. Аз пък на спаунат, на фермата за XP. Тази я намерихме. Да, аз докато чакам паяци, ние трябва да седим горе 5 минути. Ако беше зомби, щеш да е по-добре. Тук ми честитат имен ден. Кво? Ако беше зомби, щеш да е по-добре. Зомбитата по-бързо се спалват. Скелет най-добре или Блейз, ама... Да, аз на синглплеер упражнявам ферма за XP от Blaze, обаче ние къщупихме всички спаунъри. Вие сте много умни. И аз се сетих кога ви ока. Не, защото те ни нападнаха и ние с Петю няма кой да правим и... Помощ! И давай. Отидоха. Сега на къде? Ти къде си? В моята си къща и отивам да бием паяците. Не, то не се спават много, трябва да чакаме много. Сега, каква изненада ще прави? Вземи си прави изненадата изо. Да, вие си стойте. Аз тук видях и на кравичка на прицел. Стевка ли си, Милка ли си, дедата, знам, яла тук. Ма няма да стоите там при мен. Дами и господа, сега няма да му разберем планата. Няма да е много яка. Кът няма да е много як. Чай на гейм мод да ни се разправям. Що на гейм мод, без чиито е?
Ади бе. Ето тук са се опитвали да правят джъмп. Какво беше, бе? Джъмп, ама той го направи на спринт. Да, той не спринт не става. Така повече животни. О, какъв хубав геймод сте използвали тук. Да, читвахме заради тази работа. Ох, и колко пържоли. Ох, майко. Гледай да не си гладен. Чули? И ни ги бадаме ние пържоли. Не, аз тук гледам всичко, което ви трябва. Пържоли. Всичко, което ви трябва. Старт. Еко? Тръгваш тук и после не знаеш на къде, Ух, видях и на много. Всъщност изненадата ще е много тъпа. Ох, нали знаеш, че имам диамантен меч? Само се постарай дете. Тук видях нещо. Да, и още два, които са нататък, явно това е финалът. Много са надалечи. Искам да видя тази интересна кула от пясък, която, както пясъка, знаете, пада, а този пясък седи невероятно така вълшебно във въздухът. Видях и лава. Какво ли ще стане, ако щупа това? Да, тази джунгла знаем. Оуш, тука я да видим финалът. Опа, огъня. Така. И на финала има няколко табели за утешителни награди. Данчо, щупете с куклата и се върнете на старт. С куклата. Добре. С куклата? Те да знам кой. Петю. Значи трябва да се щупите тя и да се върнете на старта. Тъмън щях да кажа, аз се загубих, трябва да се телепортна до теб, обаче аз намерих пътят. Така. Аз отивам малко в равина да намеря подарък за Данчо да му го донеса. Чакай, ето тук намерих един подарък, който ще го убия. Не. Къде? После ще ти подаря нещо много ценно за мен. Не ми викай бе. Не ми викай Тук нещо са разчиствали, ма за какво им е? Някаква дупка просто. Аз искам в равина направо да влея. Ама тук не става така, тук трябва сега да се копай, за да се влей. Шибания рави. Чакай, аз нали имам диамантина кирка. Да видим долу има ли такова. Ще ще намеря това, което искам. Майко, не ми се мре. Така чувам фойверки. Не. Някаква кокошка тук долу паднала в мината, горката, да спаса ли от мъките? Да. Дами и господа, ако знаете как да спасите кокошка от мъките, моля, абонирайте се. Защото ние сме прости деца и не знаем как да отървем на кокошка от мъките. Крипър! И два скелета. Циганина остана.
Тия човек всичко вдигнаха във въздухът. Такъв купон ти спретнаха, че... Кое бе? Еми тук един крипър и два скелета. Такъв купон си спретнах ми така за твоя имен ден, че направо полудях ми. Скелета викаше: полудей и се предай, многотът има в теб, дай ми го дай, бързо е мръсно се раздай. Така пееши. Аз му викам: искаш ли да те раздам? То нещо си замълча и... Повече не го и видях, защото крипъра го взриви. Данчо: полудей и се предай, многотът има в теб, дай ми го дай. Данчо, ако ти кажа, че се телепортвам, излез някъде, чули? Не дей сега, не дей още. Не, когато ти кажа. Добре. А човек, знаеш каква рандом стаечка открих? Е така оформена точно. Сега тук на къде да тръгна има два пътя. Избирам по-мрачният. И на по-мрачния... Добре, идвай, телепортирай се. Чакай, не мога. Чакай се. Бия се с скелет. Чакай малко. И с още един. Ей, от скайпът ли си излези, бе? Не съм, защото заглушавам за малко. Заглуши, добре. Щом. Ей, така. Отиваме към другата по-тъмна част, той се заглуши. Не знам за какво. Добре. Тук... Аз съм заглушил, го кажа на тази. Готово ли е? Чакай още малко е. Зомби с златна. Ела, зомби. Затвори вратата. Искам... Ай, телепортирай се. Зомбито ми пусна златна броня, която Идваш ли, бе? Гошо, А? телепортирай се да покажа тъпата изненада. Чакай, тук има малко айрон. Да го взема. Тъпата вода. Айде, идвай. Чакай, тук намерих айрона. Айронът ми е нужен. Сега как беше? Тъпа... Чакай, наклонена. Тъпа... Дивака... Трина... П... Там нещо си... Не. Добре, идвай да приключим. Сгреших, чакай. Тя е тъпа изненадата. Меча веднага е у мен. Каква е? Къде е? Това е... Чай. Айде, дай ми го. Значи, тук видях 3 торти. За какво толкова работи служих тук вътре? Какво е това? Исках да го направя автоматично. Не стана. То не се прави така автоматично, е моето момче. Ми. Ти си го направил такова на... Добре, Евди, в твоята къща служих торти там работи. Да ги изядем, ай. Чакай, яла тук да ти покажа как се прави автоматично. Ох, ти фойверки си слагал. Първо не се прави така. Дай напред. На геймот ли си? Не. Жалко. Така, ела да ти дам един подарък. Дай. Ето. Тук е някакъв паяк на прозорецът. Чакай, Нямаш нужда, наистина. Чакай. Не дей се тревожи да се справя с него. За именният ти ден. Да те хванат. Глистите да те хванат дано. Чакай, сега не дей барай. Чувствам се специален. Чакай. Сега ще го направим. Мисля, че знам как се прави автоматичен. Аз отдавна не съм. И да стреляй. Не, няма да стреля, ще го остава сакат да седи. Ох, чакай. Не бе, какво правя?
Добре, мисля, че така се прави, така... Ма само да си стреля, бе. Само не знам как се прави. Добре, си та, айди. Чакай камъкът. Добре, махай се и в твоята къща там украсих с торти. С какво си украсил? С торти. Аде, идвай. Чакай. Давай. Тихо, чува са пеца. Дай ми фойерверките, ако си ги взел. Не съм. Ала, не си. Не си оставив ги всичките, бе. Къде? Еми там в онова. Добре, ай. Отиваме в... Идвай в моята къща. Видя ли си твоята къща с тортите? Не, къде си ги наслагал? И не дей яж да ядем сега от моята. Аз Аде, с това не съм гладен. Аде, идвай. Няма. Ай в моята къща. Идвай. Идвам. Та изненада е тъпа сега. О, един крипър, чакай да го сриба. И те двете изненади са тъпи. Помощ! Бягай! Идват скелети, зомбита, всичко. Идва един скелет и едно зомби. О, тук купона се разбунтуват. Бягай! Аде, идвай. Всичко се разбунтува. Давай! Аде, идвай тук да ядем, ай. В атака! Чакай. Яла да ядем торти, бе. Аз ги атакувам. Купона нали се разбунтува. Думчики. Тук зомбитата. Оле, зомби с инчант. Идвай да приключваме епизода, стига толкова. Не, знаеш какво видях? Го искам. Зомби с инчантната шапка и не ми го даде. Аз отивам да ти ям от тортата. Ай. Така. Просто защото съм нагъл да ти ги изям. Аз затова съм ги направил. Всъщност чи. Добре, давай да приключваме епизода. Няма, бе. Аде, идвай, бе. Много е къс, дай да се бием, бе, за именният ти ден. Виждам един скелет, който ще го отнесе. Стига, бе, Гошо, ай стига толкова. Не, наистина, давай да... Значи скелетът те е приятел, така ли? Ила тук, бе. Ила тук да те Давай да приключваме. Наистина. Чакай още малко, Моля ти се. Купона се разбунтува. Купона нали се разбунтува, ела тука. Гошо! Да. Ай, заради мен приключва епизода вече, стига толкова. Добре, чакай да се наям с торта, за безплатна торта. Аз, защото съм свиня. Ай, тука, стига. Идвай тука. Дай малко фойерверки. Чакай. Дай аз да ти ги хвърлям за именния ден. Дай ми ги тук. Ох, малко, така стрелички има. Добре, да ти бягай сега, като ми ги изхвърлиш всичките. Идвай тука. Честит. Имен ден и на Ивановците утре. И на Йордановците, и на Ивановците, и на Чучо, и на Леля, и на Коло, и на Боло, и на Моло, и на... И това беше, стига са легави. Чакай, и на Байти Ганю, и на Джоджо ти, и Що не си ми оставил то? Има. Нали ти казах, че съм скъперник? Хубаво, ай, това ли беше? Чакай, искам да се кача. Яла тука, да правим за разни неща. О, палавнико. Ела тука. Аде, бе. И последната фойерверка. Къде отиди, бе? Тя излетя нагоре. Добре, ай. Това беше от нас. С мен беше мръсника Данчо, аз бях Дивака 1-2-3-1. Днеска подивяхме на този купон, бихме се. Особено пък аз. Това беше от нас и до